Окончателно депутатите решиха да се променят условията за изчисляване на временната нетрудоспособност. Вече при издаването на ТЕЛК ще се отчита всяко увреждане, не само водещото. Гарантират ли се така правата на хората с увреждания? При нас в студиото е Пенка Георгиева от пациентската организация Заедно с теб. Добро утро! Добро утро! Добро утро! Да разясним, госпожо Георгиева, с тези промени какво се случва и какво е добрата новина за пациентите? Каква е? Според мен добрите новини са две. Едната е, че дори да има забавяне, ако пациентът е подал на време своето заявление за преосвидетелстване, той ще продължи да получава своята сума, своята подкрепа и другите социални придобивки, които има, до взимане на ново решение от комисията, тъй като знаем, че има дефицит на лекари и е възможно наистина и по тази причина да има забавяне. Ако, важното е да знаят пациентите, че ако след това решението е с по-малък процент и съответно по-малка сума подпомагане, пациентите няма да връщат тази сума, тъй като разликата от сумата, тъй като не е по тяхна вина. И втората добра новина в тази наредба, нова, която вече е приета от Министерски съвет, е това, че пациентите вече ще получават обезщетения не само за основното и най-тежкото заболяване, а ще получават допълнителни проценти за съпътстващите. Има ли нещо, което липсва в тези промени? Аз мисля, че тези промени са добри. Мисля, че за момента са удовлетворяващи. Тази проектонаредба, която вече е наредба всъщност, е подготвена дълго време с Националния съвет на хората с увреждания. Взели са много неправителствени организации участие. Взети са от Министерство на здравеопазването експертни становища от съответните дружества по заболявания. Така че мисля, че в момента нямаме забележки към нея. Тя наистина е едно добро решение и удовлетворяващо пациентите. Министър Меджидиев се извини за това, че дълго време се е забавила тази наредба. Наистина ли толкова дълго беше? Да, тя се забави дълго, защото имаше леко неглижиране от страна на Министерство на здравеопазването, тъй като те не бяха изискали на време становищата от медицинските дружества по съответните заболявания. И ако това беше станало по-рано и ако нямаше обществен натиск, обществения натиск и благодарение на вас медиите се яви оттам, че всъщност са много хора, включително и до нас като пациентски организации, постъпиха сигнали, им спират при преди действащата наредба, им спират подпомагането и ние получихме примерно сигнали ноември месец, записани часове за комисия чак април, а през това време този човек с какво ще живее? Той не може да работи, защото има своите хронични заболявания. Поправена ли една несправедливост с тази наредба? Защото знаем, че много от хората с увреждания казаха, ние имаме много съпътстващи заболявания, които трябва да увеличат нашия ТЕЛК, но се взимаше само най-тежкото заболяване. И тези няколко процента отгоре, как ще помогнат на пациентите? Мисля, че това е една добра крачка, да се върнат, както беше преди години, добавянето на съпътстващите заболявания и респективно процентите. И мисля, че това е удовлетворяващо за пациентите. Това, което обаче трябва да се обърне внимание на самите пациенти, за да знаят, че освен права имат и задължения, е да знаят, че те могат да бъдат одобрени със съответен процент и по документи. Ако тези документи са подготвени на време и са предоставени в пълния си обем, то тогава обсвидетелстването може да бъде без присъствието на документа, на пациента, извинете. И по този начин всъщност се облегчава комисията и тя ще работи по-бързо, за да може да прегледа повече заявления. Не е ли проблема с злоупотребите? Няколко наистина не е в толкова тежко състояние. По документи някой му е издал такива, той да получи по-висок телка, да не заслужава, примерно. След като не го вижда лекар и няма как да го прегледа. Аз мисля, че ако няма корупция в самата комисия, лекарите, които работят в ТЕЛК, са достатъчно компетентни и могат да уловят такива недоразумения. Мисля, че това се получава. Имаше и случай преди време човек с очно заболяване 90% ТЕЛК, пък си караше колата, нали, беше засечен. Има такива случаи, но те се дължат на, може би, на неглижиране и някакъв елемент на корупция в самата
самата комисия. Много са документите, които трябва да бъдат представени и тук се обръщам към личните лекари, тяхна отговорността да ги подготвят. Тоест, те трябва да изискат от пациента да си направи всички необходими изследвания. Нашата препоръка, тъй като в новата наредба РЗИШ уведомява пациентите 4 месеца по-рано, че започва да им тече 3-месечния срок, в който трябва да си подадат документите. Те трябва да подадат своето заявление веднага, щом получат това предупреждение от регионалните здравни инспекции от РЗИТ-та, да не се бавят и да подготвят всички документи на време, с изключение на тези, които се подготвят в последния момент, да кажем кръвни изследвания или някакви други. Може ли да възникнат някакви проблеми по отношение на подаването на документите? Ще бъде ли затруднен по някакъв начин? Не, ако този човек, нали, не е подал всичко, аз ще ви дам един пример. Той има коксартроза, някакво заболяване на ставите. И ако отиде само си, подаде само епикриза, това не е достатъчно, тъй като лекар от експертната комисия не може да прецени какъв е обема на движение. Тоест трябва да има и становище на ортопед. Т.е. всяко едно заболяване, не само епикризата, а трябва да има и съответното становище. Когато има пълния набор от документи, става бързо и лесно освидетелстването и правилно. Но докато се събират тези документи, може би е по-сериозният проблем. Това са 3 месеца, в които могат да се съберат. Достатъчно време да се съберат. А как РЗИ ще уведомява пациентите, че трябва да съберат тези документи? Как, примерно, аз получавам за колата си SMS, че ми изтича гражданската отговорност. Да. Обажда ли се някой SMS и ще те прати на пациентите да им каже, имате 4 месеца, да, задействайте си? Писмено ще получават уведомлението, какъвто е закона. Дали ще има SMS, не съм запозната с подробности. Не, защото имаше и проблеми на пациенти, които казват, ами аз не съм получил писмото от РЗИ, не съм си проверил пощенската кутия, примерно. Те трябва да ми се обаждат, да са сигурни, че аз съм разбрал, че имам 4 месеца. Вижте какво. Пациентите, освен права, имат и задължения. И когато знаеш, че ти изтича телка след 4 месеца, ти сам трябва, ако няма съобщение, трябва да се покрижиш. Тъй като към нашата организация Алианс на трансплантираните и оперираните почетни председател е трансплантиран и той ми казва, като наближат 5 месеца, примерно аз започвам да проверявам. Питам в РЗИ, искам си уведомителното писмо, защото уведомителното писмо оттам се започва, нали, нужните документи, които трябва да попълнат, са изредени и така нататък. Тоест, пациентите трябва да бъдат активни също. Казвате, че те имат задължения, но гарантирани ли са всички права на пациентите с направените промени в тази наредба финално? Аз мисля, че тази наредба е добра и мисля, че е много по-добра от предишната и мисля, че пациентите биха били удовлетворени. Добре, много ви благодарим за този коментар.